навръх Енов ден, Българската асоциация на пенсионерите в област Русе отбелязва този стародавен обичай и по-скоро празник с много богата културно-развлекателна програма. Ще има над 22 състава от фолклорните групи на пенсионерските ни клубове, които ще се представят достойно и ще получат дипломни и скромна парична награда. Това е 20-тият юбилеен събор над пяване. Тук точно на тази местност преди 20 години се събрахме група пенсионери и решихме това хубаво, красиво място Русенско да бъде запълнено точно на този празник, защото той е много характерен за Североизточна България. И така от година на година си го развиваме, обогатяваме и днес е 20-тия пореден. Ще имаме изложба от най-красивите погачи, които после ще раздадем на гостите да се почерпят. Всички венци се изплитат от пенсионерските клубове с набраните билки тук от нашата местност и тях също ще закичим гостите, които са на празника.